Предложение изграждане на регионален център за управление на отпадъците с регионално депо за твърди битови отпадъци на територията на община Луковит и село Гложене като мястото, където ще се изгради претоварна станция за битови отпадъци от община Тетевен засегнато населено място и затова тук трябва да се проведе такова обществено обсъждане. За доклада за оценка на ОВОС ще дадем думата на Галина Стоянова от екипа, който е ръководител на екипа, който е изготвил този доклад. Накратко ще представя инвестиционното предложение. То включва основна площадка Луковит, където всъщност е избрано да бъде депониран отпадъка от всичките 5 общини. Разгледана е една алтернативна площадка. Съгласно законодателството, това е наложително да има 2 площадки, от която да се избере по-добрата и където да бъдат най-малко екологичните щети, нанесени на природната среда. Като в проекта е включена и транспортна схема и изграждане на претоварна станция в землището на село Гложене, община Тетевен. Ще ви разкажа по-подробно за технологичната схема и какво е предвидено в тази претоварна станция. На практика претоварната станция включва контролно-пропускателен пункт с портален монитор, където ще се контролира входа на количеството отпадъци, административна сграда и една инсталация за уплътняване, за компресиране на отпадъците. Отпадъците влизат в приемен бункер, те се уплътняват, компресират се и се претоварват на различен вид техника. Възможно е да бъдат автовлакове, възможно е да бъдат различни други машини, които събират по-голямо количество отпадъци и по този начин отпадъка от претоварната станция се прехвърля за депониране в регионалното депо в Луковит. Целта е да се намалят транспортните разходи за отпадъците от целия регион на Тетевен. Площадката се намира на терасата на река Вит. Да. Там е разположено старото депо за отпадъци и вече имаме замърсена територия. В оценката за въздействие върху околната среда е направено разгледани съответствието на всички подобекти с нормативните изисквания. Разгледани са геоложките условия, подземните води, направени са специализирани хидроложки проучвания, както на територията на площадката за претоварна станция, така и на територията на регионалното депо, които са направени съответствия с санитарно-охранителни зони на водоизточници, дълготрайна растителност, хидрология, преценени са възможностите за замърсяване на подземни води, природните територии, биологичното разнообразие и всички останали изисквания, които са свързани с европейските правила за разполагане на депа за отпадъци и такива съоръжения за претоварване и третиране на отпадъци, както и българските нормативи, които съответстват на европейските. По отношение на въздействието върху околната среда, въздействието върху въздуха ще е свързано с транспортното замърсяване, което и в момента го има, защото количеството на отпадъците ще бъде адекватно на сегашното положение. Тоест, транспортните потоци, които сега отиват към тази площадка, сегашното сметище, ще бъдат абсолютно същите и нивото на замърсяване ще бъде равностойно с сегашното. Не съществува опасност за замърсяване
на въздуха в Гложене от транспортни потоци или допълнителни привлечени транспортни потоци от площадката. Тя е достатъчно отдалечена. Ветровите характеристики на района са такива, че разсейването на замърсителите ще става още в ареала на площадката. Въздействието ще бъде локално и дълговременно, тъй като дълго време ще бъде използвана тази площадка за претоварване на отпадъците. По отношение на водите са разгледани водите, повърхностните води и подземните води. Самата площадка ще бъдат изпълнени такива настилки, които да предотвратяват възможно изтичане на замърсени води към подземните води. Така, понеже подземните води са високи и са хидравлично свързани с реката, по този начин ще се предотврати опасността за замърсяване на водите на реката чрез тази хидравлична връзка. Ще бъдат изпълнени бетони, специално изпълнение, които да не допускат изтичане на замърсени води към земната основа. В проекта са предвидени специални отводнителни канавки и съоръжения. Допълнително с оценката за въздействие върху околната среда е предписано изпълнението и направа на допълнителни изчисления за високия стоеж на водите на река Вит, така че да бъдат изпълнени предпазни съоръжения, диги и отводнителни системи, които да обезпечат нормалната експлоатация на претоварната станция, така че дори при екстремален воден стоеж и при продължителен дъжд съоръженията да не бъдат засегнати от по-високи води на реката и да не може да бъде замърсена реката. По отношение на ландшафта виждате, че сегашното състояние на депото не е много огледно. Самият проект предлага рекултивиране и закриване на това сметище, така че няма да има видими отпадъци и строителство на инженерни съоръжения. По отношение на почвите, те вече са замърсени, така че изпълнението на претоварната станция ще има и рекултивирането на тези отпадъци, ще има положителен ефект върху почвите. Като цяло, изпълнението на съоръженията на претоварната станция няма да доведе до негативно въздействие върху различните компоненти на околната среда, въздух, води, почви, ландшафт, биологично разнообразие. Шумовите въздействия няма да окажат влияние на населеното място. Възможно е на място локално в рамките на площадката и до 20-50 метра от нея да има шумови нива, които са характерни за работна среда, но това няма да окаже въздействие върху населеното място, тук върху Глошене. Като цяло изпълнението на проекта ще доведе до положително въздействие върху предотвратяване на вече съществуващ здравен риск, съществуващо замърсяване на реката и съществуващо замърсяване на почвата от разположеното депо в терасите на реката. В заключението, направена е оценка на риска и е заключено, че при стриктно спазване на изискванията, изграждане и експлоатацията на съоръженията, реализирането на проекта няма да доведе до негативно въздействие върху здравно-хигиенните аспекти на околната среда. На практика инвестиционното предложение ще окаже съществено благоприятно въздействие върху населението на целия регион, защото се предлага контролирано
и екологосъобразно третиране на отпадъците, за разлика от сегашното състояние. Ще имаме третиране на отпадъците, съответстващо на европейските нормативи и изисквания, и ако това не се случи, населението ще трябва да понесе финансова щета, защото ще трябва да плаща санкции, такси и в същото време да депонира отпадъците си на много отдалечен регион и да плаща транспортните разходи. На практика ще се намали и ограничи експозицията на рискови вещества и материали към компонентите на околната среда, които в момента са потенциални замърсители от неправилно провежданата система за събиране и третиране на отпадъците. Ще се ликвидират нерегламентирани сметища, ще се създадат условия за реално разделно събиране и оползотворяване на голямата част от битовите отпадъци и биологичните отпадъци, ще се открият нови работни места, ще бъде осигурено за населението по-здравословна и чиста природна среда. Ще има мониторинг. Към проекта има специален план за мониторинг. Това е изследване на компонентите на околната среда по отношение на води, почви, въздух, шум, за да не се допуска през експлоатационния период превишаване на нормите, както българските, така и европейските. Инвестиционното намерение не е свързано с съхранение и употреба на опасни отпадъци и на опасни химични вещества. В заключение, експертите предлагат на Министерството на околната среда и водите да приеме и одобри инвестиционното предложение за изграждане на регионален център за управление на отпадъците с регионално депо в община Луковит. Това е избраната площадка, както и претоварна станция на територията на землище Глош. Благодаря. Сега, ако имате някакви въпроси, колежката, може да ги зададете или към нас. Заповядайте. Само ще спомня всеки да се представя за протокол. Всеки нека са. Това ми е първият въпрос. От общината само. И другия въпрос ми е... От общината само. Ние гласуваме толкова години буклука на общината, не може ли по друго село да понесе и то няколко години? Защо се Гложене ще потърпеш? Браво. И другия въпрос ми е, въпреки като стане, какво ще печели Гложене? Никола там. Аз мога да кажа няколко думи. На практика има одобрени транспортни схеми, като транспортната схема на община Тетевен включва изграждане на претоварна станция. Изследвани са 3 площадки за възможно разполагане на тази претоварна станция, като с най-много плюсове съществуващото депо, тъй като вече имаме старо замърсяване и самия проект предотвратява щети към природата от това старо замърсяване. В останалите площадки риска е също толкова висок по отношение на водите на река Вит, както и при тази площадка, но има и допълнителни ограничителни параметри, както и няма изградена инфраструктура, пътища. Общо взето виждате, че природата в този район е доста чувствителна и не са много местата, където могат да се разполагат такива съоръжения. Преценени са от екологична гледна точка